Хората на празни не дават разряди. Да. Какво правим? Кой ще видите? Ядат. Халелуя! Бъдете благословени всички скъпи приятели в Христос. Амин. Искам да ви поздравя в славното име на Господ с едно прекрасно послание, което се говори в Второзаконие 28 глава, че когато човек бил послушен на гласа на Господа, Господ обещава за него многобройни благословения, било финансови, било с добитък, било с земя, било във всяка сфера, в който човек живее на тази земя. Господ казва, че Той ще благославя добитъка му, народа му, земята му. А и още по-голямо обещание, което Господ казва на човека, че когато човек бил послушен, той ще изцелява земята му. А Библията казва, че земята на човека е неговото сърце. И когато човек страда, когато човек е немощен, когато човек има нужда от някого, Господ се озовава на първа помощ. Искам да кажа, приятели, ти, който виждаш в момента този клип, ти трябва да вземеш решение да предадеш сърцето си на Господ и Господ да изцели сърцето ти от болката, която ти живееш в този свят, в робство на греха. Бъди благословен и освободен в славното име на Христос. Амин.